Здравейте! Казвам се Кристияна и от няколко години с приятелят ми сме горди собственици на наш селски имот, в който дори вече живеем след около 2 години ремонтни дейности, с които не сме приключили, но поне можем вече да живеем тук, понеже в къща нямаше нито ток, нито вода. Когато се преместихме тук, ми беше много интересно да гледам подобен тип съдържание. Да гледам как хората се справят с живота на село, с ремонтните дейности. Общо взето всичко ми беше интересно. Аз тази част с ремонтите вече поизтарвах малко, но ни предстои живот и здраве ремонт на вторият етаж, който с удоволствие бих ви показала. А сега мога да ви покажа как изглежда нашата къща отвътре. Това е нашата баня. Малко е шумно, но съм пуснала пералня. Ето, тук е душ кабината. Когато взехме къщата, тя нямаше баня и решихме да превърнем една от стаите в такава, понеже нямахме много голям избор. Знам, че е малко голяма, но пък е доста удобно. Страхирайте се от нещата там. Това е мивката, която си направихме ние от шевна машина. Сега влизаме в другите стаи. Тук ни посреща Круз. Тук бяха 2 стаи, които съединихме в една. Ето тук е другият ми френски булдог. Ето тук беше вратата на втората стая, която зазидахме и оставихме това пространство, за да могат да си държат тук цветята. Тук е кухнята ни. Малко е малка, но на този етап ми е достатъчна. Това тук сме си го правили ние, понеже може да видите, че тук е входната ни врата и има чупка. И би ни излязло, предполагам, малко повече пари, за да си го закупим, защото трябваше да е по поръчка. И решихме да си го направим сами, като се закупихме само плота. Тук предполагам, че на по-късен етап ще сложа вратички или някакво перденце, не знам, ще видя. Това също сме си го правили ние. Ето. И тук прекарваме по-голямата част от деня си. Тук вечеряме. Тук обядваме. Това са едни от любимите ми картини, които аз съм правила. Ами, това беше от мен. Надявам се нашата обиколка да ви е била интересна и до следващия път. Пишете ми в коментар какво би ви било интересно да видите.